Добър вечер! Започваме с добрата новина, че утре валежите постепенно ще спрат навсякъде. През следващото денонощие ще преобладава предимно облачно време и все още на места ще има слаби валежи. През деня в Западна България слънцето ще се показва. Ще продължи да духа слаб до умерен север-североизточен вятър, който ще създава усещане за по-студено време. Сутрешните температури в страната ще са от 0 до 5 градуса. Максималните през деня ще достигат от 5 градуса във високите западни полета до 12 в югозападните райони. В планините остава висока лавинната опасност. Движете се само по маркираните места. Там ще бъде предимно облачно и все още на места ще превалява слаб сняг. Над масивите от югозападна България ще има и слънчеви часове. Максималните температури в планинските ни курорти ще са от -1 до +4 градуса. През първите 2 дни от новата седмица ще се радваме на повече слънце. Дневните температури слабо ще се повишат. В сряда отново ще се заоблачи. В източна България вятърът ще се ориентира от север и с него ще започне да нахлува по-студен въздух. Дъжд и сняг ще преваляват в предбалкана и югозападните части от страната. В четвъртък отново ще има валежи. В петък вятърът ще се ориентира от запад и температурите слабо ще се повишат. Преваляванията до вечерта ще спрат, а облачността ще се разкъса и намалява. Завършваме с снимка на наш зрител от село Манастир. А информация за времето във вашето населено място може да получите винаги на Синоптик БГ. Хубава вечер!